Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Приказки и поезия. Днес ще ви представим няколко биографични бележки за нашия обичан поет Христо Фотев. Не на площадите, а в нашите души тя, свободата, се изгражда и руши. По-съвършена от невинното ни детство, не се предава и приема тя в наследство. На себе си прилича и на любовта, по-неизменна и по-лична от кръвта. Тя е надеждата ми в действие и сила. Към нея се пристъпва нежно с мила. Часът, когато твоя биография внезапно стане тя, не епитафия. Христо Фотев е роден в Истанбул на 25.03.1934 година. Семейството на писателя се преселва в Бургас през 1940. Живее в бежанската махала. Поетът получава основното си образование в Бургаското училище Петър Берон. През 1951 завършва фабрично заводско училище в град Сливен. Кандидатства по-късно и в Художествената академия, но не е прият. Изкарва прехраната си 8 месеца като моряк на риболовен кораб, след което отбива военната си служба. През 1957 постъпва на работа като художник в стенописно ателие в град Ямбол. Там работи около 2 години. След това става редактор на многотиражката на мина Черно море. През 1961 издава първата си стихосбирка Баладично пътуване. Стихосбирката се радва на голям успех и Фотев е прият в Съюза на българските писатели. 62-та е поканен за драматург в Бургаския театър. 64-та е поканен за творчески секретар на Дружеството на българските писатели. През 78-та издава книгата си Обещания за поезия. През 81-та публикува стихосбирката Литургия за делфините, а през 82-та Спомен за един жив. 1984 година излиза избрана лирика в сборника Словесен пейзаж. 1989 публикува последната си стихосбирка Венецианска нощ. 1990 е редактор на Манаха море. От 1994 до смъртта си отново е драматург на Бургаския театър. През 1995 е обявен за почетен гражданин на град Бургас. 1994-та получава литературната награда Златен Пегас. Христо Фотев се жени 3 пъти. Известното му стихотворение Колко си хубава е вдъхновено от ученическата му любов Милка. Поетът има 3 деца. 2 от втория и 1 от третия си брак. Той не се слави като верен съпруг, познат е като вечен бухем и често изчезва при приятели, като се изолира от семейството си, за да потъне в тишина. Макар и да не блести със външен вид, той е като магнит за жените. Негови приятели споделят, че поетът почти никога не остава без женско присъствие. Фотев завещава на света прекрасна любовна лирика, преведена на много чужди езици. Поетът страда от сърдечна и белодробна недостатъчност последните 7 години от живота си, но упорито отказва да се лекува в болница. Умира на 27 юли 2002 в град София. През 2009 година в Бургас е учредена наградата за поезия Христо Фотев, която се връчва всяка втора година на 25 март, неговия рожден ден. В Бургас се издига и паметник в чест на Христо Фотев. Слушахте кратка биография за Христо Фотев. До нови срещи, мили приятели!